Премиерът се включи пряко в новото предаване на Мартин Карбовски «Директно». Борисов коментира зачестилите сравнения между него и бившия комунистически лидер Тодор Живков. Вижте как. Дали ви ядосва или ви радва? В тази картинка има малко носталгия, има малко шега. Може би има и малко такова намеци, нали, опозиционни намеци, но виждате ли? Аз ви чувам. Да, виждаме. Виждам я, но тя е некоректна към Тодор Живков. Що? Защото една стотна от това, което е построил той за България и което е направено за тези години да направиме, да достигнем икономическия ръст на тогавашната държава, би било огромен успех за всяко едно правителство. Харесва ли ви, че ви сравняват с Тодор Живков? Така че... Не ми харесва, защото сме несъизмерими. Мисля, че той е по-голям от вас. Факт е и, че 20 години след падането му от власт никой не го е забравил. Показва, че доста неща са били направени. Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда.